Здравейте, здравейте, малки, големи, средни, с шапки, без шапки, с качулки, всякакви деца, здравейте! Днеска пак съм дошъл, преминах дългия път от Лапландия до тука, защото разбрах, че имало жадни за подаръци деца, вярно ли е? Ох, нещо са ми настинали ушите от студения въздух на Северния полюс. Як да чуя пак, има ли деца? Браво, много добре деца! Радвам се, че сте тука, защото джетата са ви приготвили толкова много подаръци, не само за вас, но и за вашите родители, разбрах. Защото те били слушали повече от вас. Вярно ли е това? Ей, сега ще видим. Я да видим тоя приятел, дец търчи там като забит пирон в дъска. Я слез, защото пречиш на другите деца, ще викам един по един. Няма да ти избяга на тебе представлението. Нали си подготвил представление днес? Сигурен ли си? А подаръци обичаш ли? Добре, хубаво, днеска трябва да пеете песнички, ако искате да получите подарък. Стихчета да казвате, да решавате сложни математически задачи, да отговаряте на завъртяни въпроси с уловка или да направите акробатически номер. Само тогава може да получите подарък. Иначе ако стоите тук мълчаливи като зашеметена риба, няма да има подарък. Моля? Вие нали сте подготвили всички? Хайде да започваме, защото сте доста, пък след това ме чакат и други градове из Европа. Също деца като вас, на които да им раздавам подаръци. От Beauty One, от Мим 2, от бомбони, то от страшни подаръци има днеска. Сега ще ги видите какви са и да започваме бързо да си настроя очилата. Да си оправя брадата, да си я среша. Така си оправя шапката, да не ми фръкне. Джуджетата, тук не са настроили микрофона както трябва, нищо. Я да видим то с зелената шубичка. Ела тука, приятели. Ела тука. Браво, зелена шубичка. Червени пати, почти като мене с червени панталони. Браво, бе, приятели. Ей, спечели ми доверието. Ела сега от тази страна, да се грееш на тази печка. Топло ли те? Добре. Я кажи сега, ела по-близо. Ела по-близо, че не чувам как се казваш ти. Слушай, какво тарталане? Тарталан ли каза, че си като? Кристиан. Добре, аз съм зле със слуха. Кристиан, нека да си Кристиан. Какво ще ми изпълниш нещо? Стихотворение или песничка? Песничка. Хайде сега запей хубаво. И цялата песничка. Да, който пее половин песничка, получава половин подарък. Разбрахме ли се? Хайде сега. Пойми дълбоко въздух и започва да пееш. Не е така да гледаш. Червените готушки по тропка дядо мраз. Децица веселушки си нато спрял пред вас. Подара си стрима за всичкия сърце. За новата година да тропнем ни хорче. Браво! Браво! Еми, аплодисменти за този бъдещ музикален талант. Заслужи ли си подаръка? Да ти го дам ли? Заповядай, това са едни бомбони. Ето, виж какво пише тука. Пише Ним 2. Дай писмото! Значи, представи си какво ще е Ним 3 ато има. О, това е писмото. Браво, ето, това е предвидливо. Дете, което не разчита на пощите, ами разчита директно си го даде на мене. Пазя го и ще изпълня всичко, ще го дам на джуджетата. Ако си слушал достатъчно, ще ти го изпълня. Айде сега! Слез долу, не дей да скачаш като на концерт. Слизай по стълбите.